И здравейте хора в моя акаунт на Brawl Stars. Само да ви кажа, аз съм нов, нали не играя, но съм нов. Така, имам към 50 и 60 героя, да 60 почти. Към 60 героя не съм един от най-добрите, но днеска ще трябва да вдигнем поне 13 000 купи. Или да не се претоварвам толкова много, поне 950. И да, така вече се съглася, нека да почваме, защото това няма да се направи само. Хора, май се чувам, не знам. Ако не се чувам, жалко, не извинявайте, никога не знам. Окей. 2 в 1 повече. Приятелям да дойде да ми помогне. Малко бяка е. Е направо 8. Къде? Ето, Нека да видим. Добре, още една игра. Сме на половината на 13 000 купи. Не сме на половината. Аз сега бях на половината до 13 000 купи. Не знам дали ще е. Не дядо да играем. Защото той е мой партньор и нали ако не играе до толкова всеки ясно. Бой! Малко тук е много сложно, станаха ясно. Остатъчно 2 купи. Окей. Нека да вземем така. Опа. Още една игра и вече ни остават само 50 купи. Хора, пак, ако не се чувам, дори не знам защо казвам ако не се чувам, защото ако не се чувам, гадно. Наистина, извинявайте, ако не се чувам. Наистина, той ако може да бяга, защото ще умре. По-добре бягай, защото ще умреш. Казах си, че ще умреш. Добре. Умри, бе. Ще ми направят само. Направо рейджът. И хора, готово. Ето, почваме сега. Ей, то. Не виждаш. Аз ще взема. Ей, те са набързи. Набързи.
Обрагам. Добре, аз почвам да бягам. И почвам да бягам. И умрях. Окей. Давай наш. Браво. И хора, готово. Готово. Пак ред. И хора, ще видим в друг клип. Ай, чао.